Здравей, хайде заедно да унищожим болката в кръста. Започваме с лек масаж на скалпа. Задръж пръстите си там, където усещаш най-много напрежение и където ти е най-приятно. По този начин си помагаме да се отървем от емоционалното напрежение, което сме натрупали през седмицата. Можем леко да разтъркаме и врата. Продължаваме като разтягаме страните на тялото. Издължаваме с ръката нагоре. Сменяме ръката. Отпускаме и облегчаваме. Дясна. Лява. Дясна ръка, погледа хубаво към дланта. Добре удължаваме, сменяме ръката. Така си помагаме да дишаме все по-дълбоко, особено ако има спазъм на страничните коремни мускули. Последно дясна, лява ръка. Подготвяме се за котка и крава. Заставаме на 4 крака. Трябва да ни е удобно. Ако изпитваме напрежение, можем ръцете да сложим малко по-напред от нивото на рамените стави. Вдишваме и изпълваме гърдите с въздух. Издишваме, опъваме гърба. Вдишване, издишваме. Хайде още няколко пъти така. Тук загряваме добре целия гръбначен стълб. Не бива да усещаш болка в кръста. За тази цел не дей да правиш прекалено голяма чупка в него. Опитай се да се фокусираш върху гръдния дял на гръбначния стълб. В йога спазваме принципа на ненасилието. Не бива да усещаме болка или прекалено голямо съпротивление. Фокусираме се върху удоволствието и лекотата. Още няколко вдишвания, за да събудим гръбнака. Издишваме, вдишваме. Издишваме. И при следващото вдишване ще включим десния крак. Издишваме, докосваме брадичката с него. Вдишваме, опъваме назад. Издишваме. Още един. 2. 3. 4. Хайде да сменим крака. 1. 2. Хубаво опъваме назад. 3. 4. 5. Преминаваме към следващото упражнение. Свиваме пръстите на краката и избутваме тялото си в куче, гледащо надолу. Тежестта е разпределена между ръцете и краката. Можем да свиваме колене, да опъваме гърба. Това е по-свободно куче. Правим нещата, които са ни приятни, така че да отпуснем гърба и да го разтегнем максимално. Изследваме тялото си и отпускаме там, където има напрежение. Движим се свободно. Чатуранга на колене. Отпускаме се на пода. Ще направим кобра. Ръцете на нивото на гърдите. Стягаме дупето. Пръстите на краката залепени един за друг. Вдишваме и изтласкваме горната част на тялото нагоре. Можем да затворим очи и да се вгледаме в третото око. Ще останем още малко така. Раменете са далеч от ушите, не забравяй.
Издишваме, отпускаме тялото надолу и го избутваме в детска поза. Заслужена почивка. Можем да останем в нея колкото време ни е необходимо. Благодаря. Усмихнат и приятен ден ти желая.